Знаеш ли, че когато настъпи слънчево затъмнение, пророкът Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем не го приемал просто като интересно небесно явление. Веднъж слънчево затъмнение настъпило в деня, когато починал неговият син Ибрахим. Хората казали: слънцето се затъмни заради смъртта на Ибрахим. Но пророкът на Аллах саллаллаху алейхи ва селлем веднага поправил това вярване. Слънцето и луната са две от знаменията на Аллах. Те не се затъмняват заради смъртта или раждането на някого. Сахих хадис от сборниците на Бухари и Сахих Муслим. И след това казал, че когато видим затъмнението, трябва да се обърнем към Аллах с намаз и дуа. Тази молитва се нарича Салатул Кусуф. Според ханефитския мезхеб тя се кланя като 2 реката на филе намаз с продължително четене на Коран, рукю и сежде. Но защо? Защото затъмнението не е лошо предзнаменование и не е повод за суеверие. То е аят, т.е. знамение от знаменията на Всевишния Аллах, което ни напомня колко малки сме пред величието на Твореца и Създателя. Аллах в сура Фусилет 37 аят казва следното: Еста'идhu билlah. وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. Сред неговите знамения са нощта и денят, слънцето и луната. Затова, когато погледнем към затъмненото слънце, нека не виждаме само рядко астрономическо явление, нека видим велико знамение. Знамение, което ни напомня, че слънцето има своя път, че луната има своя път и цялото творение се подчинява на законите, установени от Всевишния Аллах. Субханаллах ва бихамди, Субханаллах ал-азим. Понякога небето ни кара да спрем, да погледнем нагоре и да си спомним за онзи, който го е сътворил.